Тази продукция се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони по процедура 19.2, прилагане на операции в рамките на стратегии, заводено от общностите местно развитие от мярка 1-4.1, инвестиции в земеделски стопанства на Миклон. Много и по-интересно. Ха! Ще ми ги да? Например това.
Ако ти искаш да
Много ли е смешен, смешният паляч от цирк? О, много разбира. Много ли са шалени и шалените му дрехи? Много. Не са ли занят на четна шапки и губки от дън дън? Ама ти какво си ме дърпикал толкова? Чертак, ти го ти купил вече билети и искам да бетеш. Да, ама аз нямам търпение. Хайде да идем първо до цирка и после. Хайде, моля. Да, нали баба е болна, трябва да бърка. Да, но ти си видяла паляч. И маймуните си видяла, и мечки. Казах ти вече, ти ги види си ти. Да, аз искам сега, веднага. И ще му остави сама кора. Не аз, а ти му оставиш ли без мен до цирк. Дава, моля ти си. А горката ми болна баба. Сигурно не чакай. Не, дока не чакай шарния паляч. Чао. Бабо, върни се, бабо. Да се залявате по тъпо сега. Вече не ти ми приятел. Бабо! Или да го почакам, а? По-добре е да вървя бавно, а той ще ме достигне. Да, но ако вървя бавно, ще ми стане студено. Мама каза, ако ви е студено, пейте. То вече ми стана, затова...
така сладко щях да я хапна. Само че още не трябва. Близо има крещи, ако се развика ще я чуя. Но аз съм хита. Ще си върне кратко подир нея. Ще се отдалечим от къщите. Ще стигнем до средата на гората. Ще си вържа лигъмника на врата. Отбери ли е този навик? Да се храня с лигъмник. Винаги го носи със себе си. Ето да. Ще го сложа още сега, че после да не губя време. Yeah!
къщичка. Този адрес трябва да го запомня. А също и какво носиш? А какво носиш? Първо, брязна питка. Второ, гърнете с масло. Трето, портокали. Какво ме гледате? Няма да ви кажа, няма! Остава да научите хитрия ви план. Него ще го приложа само в крайен случай. Ако не успея да излапам червената шапчета по пътя. На вас обаче няма да го разкрия. Защото ще ме издадете. И ще си остава годен. А може и да ме бият. И така нататък. И така нататък. Не, няма да ви кажа, няма! Yeah.
Чудна работа. Е, не изчезна това момиче. Сякаш земята потона. Ей, тук ми се мягаш. И стъпките и тук се губят. Точно тази полянка си бях избрал за обята. Че аз така мога и да умру, но едва ходя. Дали пък да не изял снежните човеци, а? От кога да започна? От този или от този тук? Много са студени. Обичам се добре. Но чак толкова. Това са истински пучки лед. Все едно, че ядеш камън. Не стига, че коремът ми ще замръзна отвътре. Ами, ако ме подгони някой, не мога и две крачки да избягам. Не, благодаря. По-добре да приложа хитрия си план. Но за това трябва много да бързам. Колкото си ли имам. Иде ли си вълкът? Да! Да! Значи мога да си стана пак червена шапчица. Ох, много се оплаших. Особено когато се канеш да изяде снежните човеци. Никога вече няма да минавам самичка през гората. А чак да се върна, когато Бога ме остави, но... Мога ли да не отида при болната си баба? Тя толкова ме обича. Ох, веднъж да стигна при нея. И тук е минал. Това са неговите следи. Вече няма никакво съмнение. Откранал е бутуще на Чичо Мануш и си обикаля спокойно из гората. А мене очите ме заболяха да се взирам в снега и да търся стъпки от вълк. Но сега вече всичко ми е ясно. Зарежда пушката и напред.
хинина и три хинина. А температурата ми не спада и не спада. Знам аз какво може да ми помогне. Ама... Ама няма. Замръзнах да обикалям гората. Няма и няма. Ще вляза при бабата на червената шапчица, да пия един горещ чай и ще продължа търсенето. До вечерта вълкът трябва да е в ръцете ми. На всяка цена. Да, бабата спи. Дори хърка. Не е удобно да я успокоя, пък и няма много време за губене. Довиждане, бабка, и приятни сънища. Задрявам се.
Дори съну! Ама такъв шантав сън! Едно съм направил с тези семена. А те пука, капачките и хвърча. Сякаш някой стреля по динами с картеша. Добре, че се събудих. Защото някоя капачка можеше ме цапардос. Какво ли означава този сън, а? Thank you.
Ти иди да дължи чувала, аз ще го пази. Първо да се ми върне бутуш. Загуби бутуш се! Искам да пея, да танцувам! Хайде, баба! Хайде!
мили деца, позволете ми от името на всички присъстващи в залата, от името на вашите родители, на вашите учители, на вашите връстници и уважаемата публика, от името на Общинския съвет за духовно развитие, да ви благодаря за прекрасния спектакъл, за вашата хубава, наша ломска премиера. Уважаема публика, позволете ми още един път от ваше име да благодаря на всички ентусиасти на тази сцена, която е със своя 135 годишна история, наследница на великия български театрален деец, писател и автор, родоначалника на българския национален театър Кръстьо Пишурка, чието следовници с достоинство доказват, че ломската сцена ще гори и факела на Пишурката ще има винаги свои носители и подгласници, каквито са нашите мили родни деца. Специфичното за този спектакъл, за тази премиера е, че от много години насам, за пръв път на тази сцена, работи колектив само от наши съграждани, работи колектив само с наши самодейци. Това особено много прави чест на режисьора на този спектакъл, нашия доаен на театралното изкуство, господин Борислав Първанов. Връщат ни със трепет към приказното в изкуството, връщат ни към детската прекрасна психика. С умиление ние наблюдаваме и една прекрасна сценография на нашия съгражданин и дебютант в този жанр Пламен Узунски, на което пожелаваме много-много успех. И много-много приятно за всички нас е появата в тази театрална постановка и на най-малките, с чието прекрасни хореографски решения тук е съумяла да ги изведе в една такава пълна добра изява, красива и хармонична хореографката Руска Ванова. Един път да благодарим от все сърце на всички трудили се на този спектакъл, включително и на техническия персонал, който е зад кулисите. И да пожелаем на всички с много труд да носят радост. Радост в тежки дни, радост от вечното изкуство. Благодаря ви, скъпи самодейци, и на добър старт. Цветята, които поднасяме, са израз на дълбока обич към вашето изкуство, към всичко, което вие направихте тази вечер. Thank you.
секретарката Ванова. Не е сложено. Забравяме сега. Къде беше по първи, аз го повършал. Не знам. Ама Иван рече да седим на стели, да се злопичка, аз не бях там. За това. И какво сега? А, и руска, да повторим ли се руска? Имате ли за парата малко чекара? Има какво да ви се сега? За всички. Къде се? Къде се? Къде се? Ма за мен, не ти мърдай пръст.